Това е новият ми маникюр. Сега ще ви покажа как го направих. Подготвила съм си нокътчето и след това нанасям дехидратор, а после втривам премиум база с четка за гел. Втривам я, защото за мен това работи най-добре. Пристъпвам към гела. Нанасям тънък слой от гела за изграждане. Избрала съм млечен цвят с бляскави частички вътре. Казва се Mermaid Glow, цвят Light от Pressia. След това взимам с четката малко по-голямо количество и го нанасям върху нокътчето, но не прекалявам, ногтите ми не са дълги и няма смисъл, не искам да ги правя дебели или груби. Придърпвам си гелчето с тънка четка. Оформянето става много лесно. След това изпичам и премахвам лепкавия слой, за да мога малко да изпиля, буферирам и оформя. Започнах да се рисувам някакви абстрактни бели линии, но бързо се отказах и от липса на други идеи реших да направя отново френски. Използвам отново любимото ми бяло French White от Pressia и накрая нанасям топ лак за супер бляскав завършък. Ето, показаха се бляскавите частички от гела, много ми хареса. Всички продукти може да разгледате на manicurzone.com, а ако имате някакви въпроси, не се колебайте да се свършите с нас.